Здравейте хора, днес ще правим предизвикателството Изпей ми песен. На вечерта сме си написали 6 песни. И 6 думи. И айде да започваме. Първо ще играем камък ножица хартия, кой ще е първи. Кой загуби ще е първи. Камък, ножица, хартия, раз. Чакай, не. Камък, ножица, хартия, куче, пикав, тенеки. Аре, верно бе. Рай. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Аз те чупа, значи ти си първи. Да, бе. Аз те чупа и загубиля. Загубиля е първи, а ти си ножица за камък. Сега кои си думи? Чакай, аз тебе ти ги държу. Тегли по една песен и по една дума. Коя ти е песента? Киско шапка ти слагам. Давай. Една дума е. Коя? Москвич. Шапка ти свалям. Шапка ти свалям. Шапка ти свалям. Аре, москвич. Запознахме се вчера с тази хубавело, номера на мина да не стане подрантело, но кари мацекон, удари ма москвича, с 300 зора изек само телефон, бавно отговари, за ние ми затвари, други ли си пише, москвича да се прави, много хубава. Добре, стигаме тук. Давай, аз съм аз. Дръжме ги, така да не ги гледам. Той може бе. Фликите ми още. О, върно, давай, дръж тук в дясната ръка думите. Къде са думите? Ето тук са думите, а другото са тук дръж. А другите такова думи няма ли да вземеш? Не, а другите думи? Не. Това са през... Да. Какво човек ти ги си? Значи разбъркваш. Аз ги разбърквам. Думите ни търси. Да. Ма думите търси ги раздели, бе. Добре, така, 6 трябва да ги изкараш. Не. Ето тук видях една, а не. Да, бе, взимай. Трябва 4. Не. Трябва 4, 5. Още една трябва да има. Не, ето и другата. Аха, ето. Добре, това с песни. Тук в тебе човек, той трябва, нали вече сме го позвали това. Оф, така кажи. Заради другата внимателно. Да. Айде. Коя москвич? Москвич. Давай се. Айде. Чакай, тази ще си изтекла. Кой ти? О, може да спадна да се стане, не знам. Добре, Аз айде. не знам дали може да си смея. Не, думата, песента са да си смея. Дим да ме няма. А коя ми е думата, съм да видя? Бакава. Чакай. Аз мога само това дим да ми няма го измисля нещо от бакала. Дим да ме няма. Вот така. Аз да ме забравя. Дим да ме няма. Изготвя повете. Чакай, дим да ме няма и после какво каза? Чакай. Изготвя какво ли? Какво каза? Чакай. Какво ли хора? Чакай. Само да го видя как беше. Дим да ме няма. Абе, това е фемино. Я, чакай. Бакова. Не, това не мога го качвам. Бакова. Чакай, какво беше? Чакай се. Малко бака. Чакай. Върни малко. Имаме нужда малко да презаредим. Имаме нужда малко от бакова. Живота ни притиска, да. Живота ни притиска, трябва да ядем хала. Давай нататък. Една точка поне ми дай. Дай, подам ти половина. Добре, Става 2 на 1,5. Къде? Как една и половина? Къде?
Да, левния там. И сега ти ми го държиш. Да. Не го вдигай. Коя си песен? Обичам почивните дни. Песента ми е колело. Обичам почивните дни. Над морето с пълни джобове е колело. Обичам. Чуй, спри. Обичам през лятото да карам колело. Аз как го мисля? Обичам почивните дни. Над морето с пълни джобове да карам колело. Обичам почивните дни. Над морето с пълни колело да карам. Гад се събудиш, носи сам вини колелото. Ти чака пред хода, красавицата на колелото. Ще ти изкарам нов режим, но цял ден по корем ще лежи. Но да видя в тия изпити, време не имаш колелото да вземе. Всяка вечер говорим с заветки и малко зипове. Правиш глупости на фирма ефир и да правиш колелото на ефир. Да направиш на магаре. Стига. Давай, разпови ги там. Са те така ги държиш. Даваш ми една точка. Да му обърни. Добре. Да, една точка. Добре, как го измисля? Песента ми е Криско, елай си вземи, добре. Да, коя е тази дума? Не, чакай. Тази дума май трябваше да оставиш. Не, давай си да. Баклава ли беше? Кой е? Усмивка. Май. Не, гумичка. Айде. Елай си вземи гумичка от мен. Чакай. Имам гумичка, която трие. Елай си вземи, Знам откъде си взел гумичката. Елай си купи. Нататък много. Поерете. Значи, аз не са срещу. Значи, ти го измеса. Чай са коя е думата? Това са песните. Това са думите. Дръж. Значи, всеки една дума. Да. Песента ми е Бел Белисимо. Шоколад. Бел Белисимо, прасето. Там тук да видим какво беше. Моли. В Италия ме учиха да ям шоколад. Бел Белисимо, прасето, шваркато в Италия. Да ям шоколад. Кога? Чакай. Само ученички в час по-български. Ям шоколад. Чета на срички, тройки, четворки, петици и шестици, чуели шоколада, отивам за медици, направо откачам, жегата е жестока, мисля за шоколад постоянно и местя. Не мога да издържам на този шоколад, намирам за този шоколад. Добре, не стига вече. Жени, всяко между час и коридори обикалям, все едно съм тиша килограми да свалям, по физическо отивам. Да ям 6 метра шоколад. Стига. Шоколад в устата и на цигари слушам метър. 3 години чакам да взема парички. Обаче стига ни дават вече. напълните шоколади. Тихо вече. Айде за мен остава песента "О, колко си прост" и думата "молив". О, колко прост молив. Аз нататък не знам, бе. О, колко си прост. Има ли смисъл с теб? Добре. О, колко прост молив. О, колко си прост. Не бе. Нататък какво беше? О, колко си прост. Има ли смисъл? Да. О, колко си прост молив. Има ли смисъл да пиша с теб? О, колко прост молив. Има ли смисъл да пиша с него? Когато се боиш. 2 точки трябваше да ми дадеш една от 9 ми не дади сега. И това беше. Това бяха всичките думи. И Арчо. Чакай, аз ще спра, че. Имам да си кажа нещо. И хора, това беше нашето каква спей ми песен предизвикателство. И айде, чао, че клипа не може да се обработи вече. Чакайте, още чакайте, само 5 секунди да се сбогуваме. И
Айде, чао.